Така, когато сте готови, кажете. Премерихме ли дистанцията? Да. Така. Вчера стана ясно, че България отново е направила своята услуга на Украйна. Официално това е услуга. Всъщност ние отново сме в ситуацията на обслужващ персонал на една държава, която е пред разпад. Военният министър каза, че сме подарили самоходни установки 122 мм, които според варшавската традиция бяха наричани гвоздика. В превод означава карамфил. Тоест гаубици. Гаубици самоходни, които се произвеждаха дори в България по лиценз в Червен бряг. Сега вече не ги произвеждаме, защото предприятието го няма. Последните бойни действия през последните години, които се развиват на север от Черно море, показаха, че точно това въоръжение е изключително актуално, изключително полезно за защита и за отбрана. Гаубиците имат добър калибър, поразяващ снаряд, стрелят от достатъчно добра дистанция и те са изключително нужни за въоръжението на българската армия. Това, което се спекулираше, беше, че те са с отпаднала необходимост. Това въоръжение не може да е с отпаднала необходимост. Това е модерно въоръжение. Това, че е било от последните години на Варшавския договор, не означава, че е от една отминала епоха. Последните бойни действия показват точно това, че буксирната артилерия, обяснявам за хората, които не са служили в казарма, това са оръдията, които се теглят с лекач или с камион, които нямат защита. Наистина, имат добри поразяващи способности, но нямат защита на разчета. Хората, които ги обслужват, са уязвими и от експлозията на други снаряди, и от атака с дронове, и дори от стрелково оръжие. Нямат никаква защита. Самоходната артилерийска установка тип гвоздика е нещо като малък танк. Няма тая мощна бронева защита, с която разполага танка, но е достатъчно надежно укритие при разриви на снаряди, които падат вблизо. Разчета, личния състав, военнослужащите, които са вътре, да останат живи. Дори при атаки с дронове, много често, за да бъде поразена такава установка, са необходими 2 или 3 дрона. С първия рядко тя може да бъде извадена от строя. Другото, което е най-важното, че дори при поразяване голяма част от разчетите, от личния състав, успяват да се спасят. Експлозията на боеприпасите, които са вътре в самоходната установка, настъпва по-късно, което дава възможност няколко жизнено важни секунди за военнослужащите да останат живи. И тук аз вече казвам какво е важно за нашите военнослужащи, българските, при един бъдещ конфликт. Това е защитно средство. Средство, което е необходимо за нашите въоръжени сили. Средство, което не е с отпаднала необходимост. Не можем да го подаряваме. Още веднъж казвам, подаряваме. То е изключително нужно. Тези средства, които ги даваме, са от нашия военен резерв. Те не са с отпаднала необходимост. Това, което беше с отпаднала необходимост, беше разпродадено през 90-те години и след 2000-та година. Аз лично си спомням, че в края на 2015 година, есента беше, Министерство на отбраната каза, че е продало 526 машини с отпаднала необходимост, специализирана и автомобилна техника. Тогава знаем, че отидоха в Украйна, където се провеждаше антитерористичната операция в източните и провинции. 526 машини, които бяха продадени за малко повече от 5 милиона. Представяте ли си за каква евтиния става? Обяснявам ви за какво става дума. Как си обяснявате това решение? Това решение е просто слугинаж престараване пред чужди държави. Не е в защита на нашия интерес. Още веднъж казвам, на Гергьовденския парад тук се демонстрира гаубицата Д-20. Тя е буксирна, 152 мм. С изключително добри показатели на фугасния снаряд. Но тази гаубица не защитава разчета поради простата причина, че хората, които я обслужват, стоят на открито. Нека само да засегнем важния въпрос, а то е, че Народното събрание е взело решение, в което решение не се включва предоставането на бойни машини, каквито са гаубиците. Това нещо го коментирахме още когато ги твариха на гара Курило. Защо Възраждане не реагира, че това е незаконно решение и защо не е сезирало до сега прокуратурата за износ на тези гаубици? Така, ние разбрахме за това 2 дена по-рано. Още март месец ги твариха на това? Март месец, аз доколко се спомням, бяха товарени бронетранспортьорите на министерството. Аз съм снимал и гаубиците. Ами, може би трябваше да ни ги покажете тогава. Показах ви ги. Така. Показах ви ги. Така. Въоръжението, което се предоставя в момента, сваля нашите бойни способности на въоръжените сили. Давам за пример какво става в нашите съседки, защото някои казват, до края на годината ще приключи конфликта в Украйна и отново Балканите ще бъдат някакъв остров на стабилност, някакъв оазис. Няма такова нещо. Вчера стана ясно, че Хърватия се въоръжава. Въоръжава се както трябва.
Държавният департамент на Съединените щати е одобрил сделка за 390 милиона щатски долара за 8 установки HIMARS, реактивни системи за залп в огън. Въпросът е, кога България ще получи такова въоръжение, за което се спекулира вече от 2 години, че ще получим? На каква цена? Защото виждате, че ние закупуваме страйкери, закупуваме F-16, плащаме авансово. Хърватско не е платило авансово. След това, Хърватско... Хърватско взема... Не, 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 просто е така, за да слушаме. Искаме и да питаме, защото се провокират въпроси. Така казвам, Народното събрание няма взето такова решение. Вчера министърът на отбраната каза, че всичко това, което даваме на Украйна, ще ни бъде платено и то с голяма сума, която да се инвестира в модернизация на българската армия. Така, тази голяма сума няма как да бъде такава, че да може да модернизира цялата армия. Това ще бъде една нищожна компенсация, която ние очакваме в бъдеще време, неизвестно кога. Добре, благодаря.